Дами и господа, този поздрав е специално направен за Иван Патрона от село Крушето. Най-барески Анди Бари Регензурк. За най-добрия от село Крушето. За Иван Патрона. Вали гарми на Иван Патрона, всичко му върви, а велкая гелип за най-големия, за Иван Патрона. Хайде, брат ми Иване, па Бардани Регенсбург, ти Бенвеса е 60, пестен 35, яша Иван Патрона от Круш.